започнем нашата пресконференция с новините, за които преди малко се говорихме, за да прехвърлям наистина темата. С много голяма радост наистина ви съобщавам и разговарям по тази тема за чудесата на България, където долината наистина се пребори за десятката. Сега сме на времето, в което до 3 октомври ще се борим за по-предно място. И призовавам всички, които са самишленици на долината, не само казанлъчани, хората от региона и от цяла България, които са идвали, виждали са нашата красива долина и знаят, че тя може да се мери, да се терничи единствено и само да бъдем с... Вземете едно столче. Единствено и само с долината на фараоните, т.е. като уникалност, тя наистина отговаря на един от най-важните критерии на ЮНЕСКО. Най-добре и най-много, и за това смятаме, че за нас е изключително важно да се преборим за първите места, поне за първото място в тази кампания Чудесата на България. Но не толкова заради средствата е важно това за Казанлък, колкото за това, че ние започнахме да вървим по процедурата за вписване на долината в списъка на ЮНЕСКО, която не е никак лесна процедура, но за наша радост се оказа, че всички условия, които трябва да изпълним, за да попълним формуляра за кандидатстване, ние вече сме ги постигнали. И на 11 септември пуснахме формуляра в Министерство на културата с всички необходими придружителни документи. След одобрението в Министерство на културата, този формуляр ще бъде изпратен в централата на ЮНЕСКО, където, знаете, веднъж годишно заседава сесия на ЮНЕСКО, разглеждат се подадените формуляри и се изпраща комисия от представители на ЮНЕСКО на съответното място, които правят своя преглед, протокол и заключение дали подадения обект изпълнява всички изисквания и критерии на желаящите да се включат в списъка. Искам да знаете, че имаме изключителната подкрепа на председателя на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова, която лично се интересува за този процес, по който ние вървим за кандидатстване в ЮНЕСКО. Тя ни предупреди, че септември месец, края на септември е последния срок, в който можем да попълним този формуляр. И ако го направим, лично се ангажира той да бъде предвижен и разгледан в по-бързо време. Така че като българка и като човек, който е идвал тук в долината и много пъти е посещавал тракийските гробници, лично се причастна към това долината да влезе в списъка на ЮНЕСКО. Освен това, искам да ви кажа, че долината е от изключително значение и оценка не само на община Казанлък, но и на самото правителство. Вие се спомняте като медии, че преди един месец тя беше посетена и от министра на финансите, и от министра на културата. И те поеха лични ангажименти за социализацията на долината, които веднага започнаха да изпълняват. Знаете, че първите пари, които ни бяха обещани, 350 000 лева, вече са в община Казанлък, и вчера Общинския съвет взе решение да бъде направен общия устройствен план на долината с тези 300 000 лева. Заданието е изготвено, одобрено от общинските съветници. В това задание, освен общия устройствен план, ще бъдат включени и проектиране на нови съоръжения за Грифоните, Хелвеция и Оструша. Това са гробниците, които искат все още добра финансова намеса, за да придобият по-добър вид. След което ще започнат и археологически разкопки в една от другите могили от долината на юг от долината, могилата в Бузовград, която е също много интересна и важна.